Хора, днес ще играем на Майнкрафт. Майнкрафт. Днес сме на Creative и как да ви го обясня, ще правим там някаква къща. В страница. Ти имаш ли интернет? В интернета. Двамата ли ще играм? Абе, чакай да направим един сервер. Creative. Survivor или Creative? Creative. Как се правиш на гладък, бе? На гладък свят. И аз не знам. За мен няма да съм целил. Той е сега тръгна. Аз влизам. Нали на Creative? Да, бе. Или на Survivor? На Creative сме, бе. Ей, сил! Чакай, че аз мога. Аз съм в сил. Да. Това е бахти късмета. Ама аз до теб ли влезам? Хора, ако искате, може да ви покажа един код, който ще има пирамида. Много е готин, но нека може да играем. Влизам до теб. Влизам до теб. Ще да влезам до теб. Ако иска, дай да им покажа кода. Не знаеш ли така да се прави? Не намерих един човек. Как се прави? Нека да сме на Survivor. Къде се пише? Ето тук. Не, бе, на мен трябва да цифри, бе. Ето го. Пишете от 1 до 9. Дали ще играем? Чакай, ние ще играем заедно. След това следващ. И натискате play. Чай да има там Майнкрафт или става изобщо. Код го знаех на по-стари версии. Влезнах. И кода стана. Стана ли? Да. Точно това е кода. Тръгвате натам, все направо. Ferrari 2017 join, така както винаги. Ама ние сме на живото. Ти къде си? Аз стоям към пирамидата му. Много да ви е харесал този код. Сега ще ви го и покажа. Какъв код от 1 до 9 и после добра. Тайна, бе. Ето го е пирамидата, хора. Това е пирамидата. Разбирате как ще разбирате? Нали аз сега писах, бе. Разбирам с тебе, ли? Умрях. Тони, помощ. Аз дори не знам къде съм. Почти се скачих. Fuck you. Ето го е пирамидата. Пим пам бам бара бам бам. Аз сега ще ставам индиец. Тони, до пирамидата съм. Вече влизам. Само че хора, когато влизате, внимавайте, има много капани. Това... Сега ще ви покажа един от тях. Това на пясък ли беше, Ляна? Кое е? На пясък ли е етап? Ти на къде ходиш, бе? Не знам и аз къде съм. Маля, ти си много тук. Тони, сега ми трябва факли. Или просто
Ако искате ми вярвайте, в пирамидата има злато. Сега ще ви покажа. Но искам да ви кажа Аз вземам пръчката. да внимавате. Идвате и тук. Няма да копате на лавто. Имам една пръчка. Не знам, че И трябва влизате. Но внимавайте, в средата има бутон. В средата има бутон, който да ви... Как да ви го обясня? Който има долу, кажа го е Тони. Има динамит, натиснете ли бутона и всичко гърми. И умирате. Така че сега ще ви покажа. Запали се динамита. Това беше. Гръмна. Но да ви е харесало, това беше целият клип. Ако ви е харесало, харесате. Довиждане. И се абонирайте за канала ми. Богати Верон. И за още един канал. На Ферари 2017, който влезе напред нас. Как ти е канала? Ферари 2017 Атанасова. Ако сте чули, аз пак ще повторя. Ферари 2017 Атанасова. Нали? Да. Това беше.